Това беше бързо. Абе, човек. Какво направи ти? Това беше бързо, хора. Направо ни заведе и с първото мятане. Ей! Глед, какво е? Първата ми скумрийка. Е, Саши, това е второ мятане. Глед, а още не бех пропаднал. Нищо ти е сигурна работа. Ние тука да бехме платили, бе. Ще самото начало. Кой каш тия работи, бе? Въобще нямаше ходаме за никво мая, типо тука си цъкаме с Африди и скумри. Долу виж, вече е долу. Набиха се, това беше бързо. Абе, Балкане, ние сме били малко в грешка. Не, човек, аз даже наистина са разбирам колко голяма грешка сме направили. Трябваше тука си цъкаме. Тук 100 кила са фрит, 100 кила скумри. Две са, врати, са по-големи. Гледай. Оп, едното май са фритче. Ти знаеш, слайтовите въдици къв кеф са тия. Да. Тук и на джикче мога да стане работа. Еми, значи, може да не тръгваме. Да си останаме тук, да си цъкаме. Чумята в този паприкаш. Циви. Гопата, шо е фърли гопата? Не става ли? Чист карагьоз, като станат и 3 кила и влезат до реката, ще ги лупаме, разбили. С това май преизпълваме норма. Гледам, че напиваш. Тази кефа, не има празна пуска. Браво, бе, чемпионе! Първо чепаре! Скубри! Така ли се прави, бе, нашия? Аз ги цъкам по едно, румбаки са пусна един път как трябва и напълни целото чепаре. Ред скумрия, ред купа, ред сафрит. Значи ако седиме и клатиме 2 часа, ще фареме повече отколко тежи твоето маятико. Над 40 кила. Ще надминеме общото тегло, да, операцията. Вълкане, господи, по какво спуснахме? Не, са поне 3 още на тежа. Тук ги напарахме гъсти. Човек, това си тежи. Тежи си ти, а това е киостерица ти, знаеш, твоята пъчка, какво ще е? Майко, мазаляки си, браво е! Има и на джига. Не има румба. Иде за това. Батко, отърпат. Хайде, че ги изпуснах ти! Спокойно! Питаме още 1-2 сафрида и отиваме за синегриди. Бях във въздух. Изведнъж чук. Ако дрейфа е толкова сирено, остава. Дръж долу. Защото си бях гаранция в това и изведнъж... Динк! Ти се е вкарал, да. Мога да е било некои групер. Може да е групер да го е терна. Няма да е трябва това за полу. Има е! Браво, Мишо! Аванси и непресо с палеца, некото стопер. Вече му плаших се от твоя купер, да не ме вкарам по това. Ева. Групата как ни закара? Значи само вика, е сега едно последно място ще ви закарам да пуснем. За последно с първото пускане. Знаеш си ги това. Да. Местата където се спасяват капот. Капорето си заслужаваше май. Сега ще видим. Това се прида да му е дошла сила.
Оп! Мале! Гледай! Гридос! Майко! Синегрида ли е? Да, Синегрида. Дебела Синегрида. Дебела Синегрида. Дебела толста Синегрида. Майко! Мале, е страхотно. Вижо! Толста! Браво! Аре, брат, супер! Много добре, много добре! Е, па си рио! Сигурно ли се дърпа, Мишо? Много яко! Значи при невъзможно време никой не посмя да влезе капитана, за да ни направи кефа на звезда. Виж какви сайн. Аз никой в морето съм искал пан. Хокни сме се отрисал. Има не яле. Бен текс не яле, а? Бен текс? Скъпа не. Успяхме да хванем една от най-ценните риби в морето, въпреки лошото време. Надявам се другия път, като дойдеме, да има хубаво време и да успеем да хванем и да ви покажем и останалите видове риби на острова, които не са малко, въпреки че мисията е изпълнена, нали? Изпълнена. Ева, капитане! Айде, до скоро, линк за... ще оставя. Ако някой от вас иска да дойде тук и Румен да му е гид, ще оставя линк долу в описанието и телефон, така че да се свържете с него. Може да му пишете и на страницата в Fishon има сайт, нали? Има сайт. Така, който иска да свържи с мен, аз ще му предоставя контактите. Ай! Добре, я ме светнеш малко, да знам и деца вика и за моя сонар. Сега ще ти обясня колегите с големите риби какво точно правят и какво се случва с тези светещите неща тук, което им помага да бъдат малко по-успешни, отколкото с други лодки. Я ми кажи са. Значи първото, сонара, лека по лека ще го видите, има скриншотове, има много неща, няма да ви говоря за него. Не бе, сонара, ясен, ние ще качиме клип за основното те хората си обясних. Основното преимущество ето в това в момента, значи тук правим картография, движейки се, на много голям периметър. Е тази синя черта в момента показва широчината на следата, в която картографираме с едно минаване. Само. И ето това нещо, което виждаш тук, те са го направили на практика за 20 на минутки. Да. Не повече. Цялото е това нещо. Те заради това ли имат повече удари от нас тие? Ами много бързо картографират. Много бързо картографират и имат много подробна, много подробна карта имат и могат да се ориентират допълнително в пространството по нея. Нали, другото, което много им помага е фактически 3D-то. А ти шо го нямаш това, бе? Имам го, как не, да го нямам? Не, е това дето с картографирането. Имам го, аз имам готова карта и просто не го... Аз в случая ти показвам как се случват нещата. Да. Нали, от кота нула тази лодка е чисто нова на практика. Аха. Това са и първите влизания в, в морето. Абе, издържава спешно теста, да. Щом не потъна първия ден. Ето това е, нали, другото нещо, е това 3D. Нали, това ти показва релефа, тук сме наравно в момента. Но това ти показва релефа на дъното и рибите също така, струпванията на риби върху дъното. И всеки един момент можеш да ги бележиш и да ги намираш през картографа след това. Но най-голямата екстра, която фактически има тази цялата система, не е в самия сонар, тя е в автопилот. Автопилотът е този дисплей тук. А ти това ли го нямаш? Или това имаш? Но това нещо е допълнителна функционалност, която е възможна само с новите модели Suzuki двигатели. Ага. Нали, тук сме с Suzuki мотор, който е drive-by-wire, управлението му е изцяло електрическо. И тогава вече този двигател с този автопилот може да ни държи на място вместо електрическия двигател. Което... Ти искаш да кажеш, че с това изключваш електрическия двигател? Не мога да кажа, че го изключвам, но тук примерно както е гадно времето и големи вълните, много често се налага да ролираш с основния мотор.
Нали, това те, единият човек го ангажира постоянно да седи на гъста и на кормилото. Да. Докато тук е абсолютно автоматизирано, през прецизния сателитен компас, който е на цялата система, става насочването и виж какво се случва. Ето, цак, едно копченце, ето това е функцията, нарича се Point Lock. Point Lock, и да. Те заключват също да. Като L-котвата, как ти е L-котвата? Точно така. И избираш с натискане на двойна стрелка, избираш. Ето, виж, сега в момента автоматично включи на задна. Аз не пипам нищо. Да. В момента автоматично включи на задна и започна да ни държи на място. Там, където му зададе. Точно така. Ето ти на екрана на навигацията, може да увеличим и ще видим как седим на едно място. Може да погледнеш двигателя назад. Автоматично, автопилот автоматично управлява двигател. Освен, че управлява завиването, управлява и редуктора, т.е. гирбокса, дали се върти перката напред или назад, както и оборотите на перката, колко газ да подава. Да, се едно си е с, като с вграден... Тук може да видиш... Вградена е L-котва. Да. Може да видиш, ето джойстика е в неутрална позиция, никой не го пипа. Тук показва в момента N, в момента най-скоро. Сега пусна напред. Да, сега си назад. Се, мести си се самичко. Ето. Тарика. А тук отдолу ти показва на къде е завива в момента двигателя. Тук в момента сме на 5 метра мащаб. Значи държи с точност до 5 метра от позицията, мясо, която сме избрали. Ево, яко. Така че това е супер. Румен, ти какво ще кажеш за това? Помогна ли? Помага много тази функция. Въобще не сме пускали мин-кота. Ама аз вас чува, викам тия как са без мин-кота, човек. Е така, ги ловиме на место. Еми, днеска имахме успех, да видим утре как ще е времето и дали ще имаме прозорец и да влизаме пак, така че останете, ще бъде интересно. Айде!